И здравейте хора, аз съм Боян и днес ще играм на FC Mobile. Ето го моят отбор. Само трябва да сменя този жълта. И не забравяйте да лайкате това видео и да се абонирате за моят канал. В това видео ще изиграем един матч на The Division Rival, защото това е второто видео и ще бъде кратко. И да, нека да видим. Опонент ни какъв опонент? Ето му отбор, но неговият 100% по-добър. Нека да не се опуща. Ще да победа за това. Не бъде. Тюрам за спа, бат. Тюрам за спа. Тюра буквално за спа. Не, сега мога да така. Просто много по-добри играчи. Швайнштайгер, Гринч. Ръка? Ето ме няма ръка, секунда. Някой защитник. Такова. Шевченко! Шевченко! Мачка е! Едно на едно. Айде. Язу. Те даже забравяха, че там вика гостайка съм. От тази кавара няма смисъл. Сто се правя косата. Добре. Сега това пак започна с мали и режим от много добър дрибъл. И се бая бързи. Бро тюрам. Към Швайнштайгер. Към Гринч. Ябс там. Спречи глюка за гъби. Да четам. Справя добре. Сега да видим моите да как се справя. Браво! Браво, Ябста! Браво, Ябста! Какъв фаул? Да, фаул. Браво, Тюрам! Швайнштайгер. Поздол. Бати защитника! Де са иват? Тюрам. Към Швайнштайгер. Към Шевченко. Пусни му бе на Гринч. Той опонентът бъде тегъв. Но мога да го бия. Да бия. Шевченко. Гринч. Не знам, това не от мене. Не казвам аз звън един. Да не се очудите. Техен. Това матч е супер напрегнат. Сега към Педро го заразим му е, бе. Не може. Браво, Швайнштайгер. Браво, към Шевченко. Пазно на Моля бе, Дел Пиеро! Никой там да го пази. Не, това не е добър никак.
Ченко. Майко. Аз... Не ми кай, не молят. Върваш игра тук мръсното. Това да играш токсик. А не. Спри да вкарва още. Добре, поне ще изигра само защото си игра много пъти срещу такива токсик играчи. Нормално. Бързо се върли. Майко. Трябваше да подам по-бързо. Това, което си искам, брат. Скървам вратар. Що пък не? Да. О, майко. Този бор за по-добър от мен. Има много по-добър бор. Хора, това беше от мене и чао!